Здравейте! Както ви обещах, тук съм с ново видео, вашето любимо, темата за Shein. Ще гледам от телефона ми и ще ви ги показвам по-наред, както съм ги поръчала. Така ще бъде по-лесно и за мен. Първото са ето тези мигли. Аз не си слагам мигли по принцип, но когато правя грим, също и на себе си, слагам, защото става по-завършено, но съм много доволна от тези мигли, затова си поръчах още. Следващото, което съм поръчала, са апликатори за мигли, за да мога да слагам спирала и да бъде по-хигиенично. Също така може да се използва за оформяне на вежди с гелче. Следващите апликатори са ето тези. Тях ги ползвам за хидратация на устните преди грим и след това за червило. Следващото е ето тази четка. Сега ще я отворя. Ето я четката. Като цяло на мен ми е много удобно да гримирам с малки четки. Големите не са ми много удобни. И също така искам да ви кажа, че съм много доволна от четките от Shein. Определени. Има едни комплекти, които аз съм си взела един, с тези, които са реплика на Real Technique. Те не са хубави, но има много добри попадения. Тези четки, които съм си взела сега, съм си вземала и преди и съм останала доволна и затова съм си взела пак. Така че искам да ви кажа, четките са много хубави. Внимавайте обаче кои поръчвате. Сега ще ви покажа по-напред във видеото, коя марка на четките в Shein на мен много ми харесва. Както ви казах, не съм доволна от репликите на Real Technique в Shein, но ето от тази съм много доволна. Като цяло аз ме гримирам точно с нея, ами по-скоро, когато бейквам с пудра под очите, с тази четка изтупвам пудрата и ми е много удобна. Тя е ето такава. Може да видите. Аз вече имам една такава, но ми трябват няколко, защото все пак, когато работите с клиенти, да имате повече бройки, за да имате подготвени чисти четки за следващия клиент. Следващото е малък комплект с четки. 4 броя. Ето ги четките. От тези четки аз съм най-доволна. Затова си поръчах пак. Все едно са с естествен косъм. Много са меки, много добре нанасят сенките, преливката, всичко много ми харесват. Със сигурност ще продължавам да си поръчвам от тях. Следващото е една подложка, палитра, както искате да наричате, с една шпатулка. Следващото са едни ето такива пъвчета. Не знам защо се казват пъвчета, но всички им викаме пъвчета. Ето така изглеждат. Предишните ми бяха розови, но сега реших да си взема ето такова лилаво. Много ми хареса. Следващото нещо е ето този кълъв за четки. Сложила съм малко четки, за да ви покажа как изглежда. Ето може да видите. Доста четки събира. Може така да се сложи. Когато, примерно, гримирате на терен и не сте примерно, на вашата тоалетка. И може да се го използвате като поставка. Доста е удобен. Следващото е ето тази четка. Исках да ви кажа, ето я марката, на която харесвам четките в Shein. Имам доста четки на тази марка и напред в видеото сега ще видите колко четки съм си взела на тази марка. Ето е марката. Четките са страхотни, супер меки. Все едно са с естествен косъм. Много ми харесват. Следващото са още един комплект четки. 7 броя. Ето сега ще ви я покажа.
Ето ги всички четки. Просто са страхотни на допир. Следващото, няма да ви очудвам, отново са четки. Отново комплект 4 броя. От тези имам доста. Но както ви казах, на мен ми е много удобно да работя с малки четки. Ето ги. Отново меки, супер добре се прилива. Много са удобни. Препоръчвам ви ги. Следващото са гъбички. От тези съм много доволна. Самата форма е много удобна за нанасяне на фондютен. Следващото, още един комплект с 3 четки, от които също имам вече. Те са една идея по-твърди, но са много удобни. На мен лично тази по-малката ми е доста удобна, както и средната. Големите четки ги използвам по-скоро за запечатване с прахообразен продукт върху основата за сенки. Следващото е ето такава четка, плоска. От нея си поръчах 3 броя. Поръчах си 3 броя, защото са доста удобни, особено за кът криз. Може да видите. Следващото отново е четки, но един комплект с 25 четки. Отново на ето тази марка. Просто тези четки за мен са най-добрите четки. Сега няма да ги разопаковам всичките, защото са много. Но, както знаете, прикачвам се снимки тук и ще си разглеждате. Следващото е ето тази четка, от която съм си поръчала 2, защото това са най-употребяваните четки от мен. Това са най-добрите четки за сенки. Глеждат на четки, които децата рисуват с тях с боички, но не гледайте вида им, че изглеждат толкова обикновено, но вършат толкова хубава работа. Следващото отново е един брой четка, но аз си поръчах 2 пъти. Това е най-добрата четка за бронзант или контур. Отново е на тази марка. Просто това е много удобна четка. Затова съм си поръчала още. Както знаете, съм доволна от фондютените на Shinglam. Отново съм си поръчала. Ще ви го отворя да видите. Опаковките са им страхотни. Както виждате. Следващото е молив за устни. Мисля, че е по-кафяв цвят. Ето така изглежда. Може да видите. Следващото са последните четки, които не съм ги ползвала, но много български гримьори ги харесват. Затова си взех. Ето ги четките. Наистина са много добри. Разбирам защо ги харесват. А тази, между другото, е такава подобна като тази, с която изтупвам. Така че аз се чудех защо и какво ще я правя тази четка. В принцип си я взех главно заради тази по-голямата. Между другото, тези са много удобни за нанасяне на основа. Следващото нещо, отново на Shinglam, е коректор. За него бях по-скептично настроена по принцип, но когато видях видео в TikTok на български гримьор и казва, че това е страхотен коректор, и реших да си взема. Ето така изглежда. Вижте как изглежда. Доста добре. Сложих си малко на ръката, за да видя. Вау! Вижте! Толкова е плътен. Аз се го разнасям, но вижте. Следващото е отново молив за устни. Отново съм взела този много не ми харесва. Аз съм взела еднакви цветове, знаете ли? Този е много твърд. Не ми харесва. Следващото вече го имам, но имам черната очна линия. Тя даже е тук. Сега ще ви я покажа. Имам черната очна линия, от която съм доста доволна. Но исках да си взема бялата. Ето я. Следващото е отново взето за проба.
Това е водоустойчивата пудра. Ако искате още такива видеа, може да напишете един коментар и да харесате видеото. Също така да се абонирате за каналът ми, така ще ме подкрепите и ще качвам все повече и повече видеа.